победиха основните си конкуренти и то като гости ще зимуват на върха, независимо от днешния резултат. Академик Пловдив до момента е с 3 победи и с 3 поражения. Първенството миналата седмица спечелиха от дома срещу Дунав 2007 с 2 точки разлика. Започва двубоя между двата тима. Стартват птица на Капитал Спартак МВР е с номер 5 Боян Тенев, който ще скача за спорната топка. Номер 11 Христо Господинов, 14 Михаил Танев, който сега пробива, но пропуска. Взима си горлат, не, изляза в фалта. 10 номер Иван Ценов и 8 Ивайло Вучков. Старши на отбора. Красимир Драгоев помага му. Борислав Арсов за гост от Академик Пловдив започва с номер 8 Калин Христо, с номер 11 Илиан Ставрев, с 9 Димитър Хорозов, който предполагам много добре познавате, като до преди години игра в отбора на Ямбол. Сега първи кош в матча за Илиан Ставрев, номер 11, който открива резултата. С номер 14 е Мартин Пенев за Академик и с номер 7 Илко Нанев, също добре известен познат състезател. Юноша на Булваско Ломино и през Левски, Балкан и последно беше в Италия. Сега се завърна в Академик Пловдив. Сега грешен пас на Ставрев. Бърза атака, с която завърши с забивка на Иван Ценов, а преди малко пак тройка вкара Ивайло Вучков. И Капитал Спартак МВР вече води уверено 5-2. Илко Нанев. От Нанев излезе предишно тази топка, но тя е дадена за гостите Калин Христов. Нанев към... Не течеше времето за атака, поне горе. Няма, има проблем с часовникът на тъното табло, точно така. Над таблото, часовника над таблото, което е атакувано от гостите, не работи. Нито времето за край на часа, нито... И това с 24 секунди спрява и самият часовник като цяло. Виждам сега чак тръгна и 15 секунди, които не се играха, които не се отчетоха. Иначе Спартак вкара нов кош. Иван Ценов са на тройка, къса е стрелбата. Оп, излиза в аут. Днешния матч участие за Капитал Спартак МВР няма да вземат капитаната Сенсара Лиски, който изключил Глезен на тренировка, както и Цветели Младенов, който пък миналата седмица удари лошо рамото си на матча с Академик. И сега ще почива. Двамата са основни състезатели на тима. До момента, но пеката на Капитал Спартак МВР е достатъчно дълга, за да бъде компенсирано тяхното отсъствие. Калин Христов, топката. Хубава прави на Калин Христов и успява да отбележи. Крачки сега на Боян Тенев. Преди началото на сезона старшият тренер на Академик Пловдив, пропуснах да ви кажа, че е Илия Хорозов. Преди началото на сезона пък Мартин Хорозов бе принуден да прекрати състезателната си кариера заради здравословни проблеми. Така Боро стана да играе само неговият брат, а тук чудесно първо подаде Димитър Хорозов към Илко Нанев. Той добре отигра статите, отбеляза 7-6. Иван Ценов, блокиране стрелата на Господинов от Илко Нанев. Ценов, Антанев добре към Господинов. Господинов дърпане назад, пропуска. След това като че ли стъпи върху кръка на Калин Христов и той падна.
Трябва да бъде забърсано полето. Може да гостите отново да подадат. Петка карта е прея кожа в матча. Христов към Мартин Пенев. Той изважда към Ставрев. Той с стрела тройката пропуск. Торино взима борбата към Иван Ценов. Ценов сам е Вучков на тройка. Ценов го вижда. Добре към Боян Тенев. Пропуск на Тенев. Борба за Димитър Хорозов. Хорозов. Тенев му отби топката. А Иван Ценов ще забие за втори път в този двубой. Нарушение тук на Михаил Танев. Първо нарушение това в матча изобщо. 3 минути и половина след неговото начало. Хорозов тръгна пробив и поднася едно пропуска. Съди на двубоя са Манола Седнов и Александър Костадинов, а видим представител на федерацията Руско Русев. Нарушение на Вучков след неточния пас на Михаил Танев и открената стопка от Димитър Хорозов. Към Илко Нанев. Той се дига от тройката и успява да вкара Илко Нанев. Изравнява резултата 9 на 9. Вучков остана сам на тройката. Къса е стрелата му. Нанев убива топката. Топа в Вучков. Нарушение в нападение. Пресилено, определено. Но добре отигра ситуацията. Кани Христов и заблуди съдията Костадинов. Ролично нарушение това за Ивайло Вучков. Илко Нанев сам е Нанев. Добре, Ставрев. Интересно игра на Ставрев. Не успява Хорозов по тройката и той пропуска борба там за Александър Голов, който се появи на мястото на Боян Тенев преди малко, а сега лично нарушение на Илиан Ставрев. Иван Ценов. Гогов. Нарушение на Илко Нанев. Лучково, тройката от тъгла, пропуска. Христо Господин с борбата и е фаулиран от Калин Христов и отбелязва. Господинов, това имат претенции гост от Пловдив, че Господинов е избутал Нанев.
тренировка с Рабана. Господинов не стигна до ринга топката. 11 на 9 водят домакините. Илян Ставрев спира се пред наказателната линия. Пропуска, борба за Господинов. Който в отсъствието на Сара Лиски ще е много важен под кошето. Вучков. Тръба на Ива Вучков. Пропуска. Там крайна сметка в аут беше Калин Христов. Но топката остава за Капитал Страх Мевред, така или иначе. Сенов. Към Вучков, 6 секунди за атака домакините. Гогов стреля от тройката. Александър Гогов с отскок, пропуска. Калин Христов не внимаваше. А Христо Господинов да малко да успее да му открадне топката, не успя да обаде. Христо към Мартин Пенев. Две точки за Мартин Пенев. Розов сега пробива, пропусна и Оконанев не успя да хване борбата, но тя остава, топката остава. Притежание на Кенни Клодив и прекъсване за отборът на Капитал Спартак МВР при резултат 11 на 11 и 3 минути и 49 секунди преди края на първата част. Това е прекъсването, топка за Академик Плодив. Владислав Шоран се появява в игра за домакините. За първи път началото на двубоя. Димитър Хорозов. Мил Конанев. Превръщна Хорозов, нарушение на Иван Ценов. Първото отборно е това за Капитал Спартак МВР. Много случай, подход ще ги успява да кара. Лесна комбинация на Пловдивчани. Добър прой сега на Александър Гогов. Изравнява резултата. Нарушение срещу Калин Христов. Той е на... на Ивайло Вучков. Не. Точка на Ивайло Вучков е... нарушението, което е трето за него. Това са обаче опита на Калин Христов. Пропуска е втория, там
Топка за Академик Пловдив. Найф иска топката, получава. Пропусна Нанев. Господин хвана борбата, но е стъпил на крайната линия. И топка за Академик остава. Смяна става на домакините. Михаил Танев сменя Вучков. Порозов към Нанев. Тръба на Юко Нанев, къса борба за Михаил Танев. Двоен дрибъл на Шуранов и пак топка за Академик Пловдив. Христов отново имаше нарушение срещу него, но определено фалът беше по-рано, не беше на Танев, а преди това Шуранов го побутваше отзад. Крайна сметка, нови два наказателни удара за Калин Христов. Точене този против едва топита. 15 на 13 за гостът от Пловдив. Нарушение на Илко Нанев. Второ за него. Четвърто за Академик Пловдив. 2 минути и половина до края на първата част. Шуранов. Пропуск. Борба за Порозов там. Най-високо скочи състезател с номер 9, който в по-ранните си години не веднъж вдигаше публиката на крака със страхотни изпълнения. Явно, сигурно се загубил от своя скок Порозов, но не чак толкова. Пролича се и сега. Гогов е сам на тройката. Бе. Не, топката излезе. Гогов обаче много хубаво пресече и много хубаво бе видян и от Христо Господинов и резултат отново е равен. 15 на 15. Калин Христов. Чудесен пробив на Калин Христов срещу Владислав Шуранов и две точки за него. Надигра Христов Шуранов в случая. Гогов. Добре към Танев. Танев бележи. Ставрев. Сам без Ставрев пропуска. Борба за Иван Ценов. Танев. Опитаха страхотно да направят нещо, т.е. чудесно изпълнение за публиката. Но не се получи комбинацията между Танев и Гогов. Палил пас. Ще даде Танев на своя съотборник, но не стана. Други това поздравление за идеята, но не е за изпълнението. Сам е сега Мартин Пенев. Бележи. Гогов по тройката. Този път вкарва Гогов. Повежда капитал Спартак Майвер 20 на 19. А, Юлия Рабаджийски се появи в игра при малко място на Юко Ананев, но тук изпусна топката и не успя да забие. Въпреки, че бе останал сам. А след това Танев заби. Пуска възможност. Гостите от Пловдив.
отношение на Михаил Танев сега. Тук е Христо Тонов на наказателната линия. Лъчезар Караджов заменя Илиан Ставрев за последните 9 секунди от тази първа част. При двата опита Кали Христов, сега Иван Ценов пък бе оставен сам. Под коша вкара и така завършва първата част при резултат 24 на 21 за Капитол Спартак МВР. Време за начало на втората четвърт на двубоя между Капитал Спартак МВР и Академик Пловдив. След първите 10 минути домакините в жълти екипи водят с 24 на 21. Сега те започват в състав 6 Владислав Шаранов, 9 Александър Голов, 10 Иван Ценов, 8 Ивайло Вучков, който е с 3 лично нарушение, и 14 Михаил Танев. За Академик Пловдив 8 Калин Христов, 24 Лъчезар Караджов, 9 Димитър Хорозов, 14 Мартин Пенев и 7 Илко Нанев. Без типичен център играят домакините, както ви казах. Сарлиски, Асен Сарлиски, контузен капитан на отбора. И той не е типичен център, но върши добре тази работа. Това може за бърза атака домакините. Иван Ценов добре от игра. Ситуацията кинтира съперник и отбелязва. Калин Христов към Караджов. Той вади към Хаймитър Корозов. Корозов към Калин Христов. Първа тройката бележи на Калин Христов. Пусна топ сега Гогов. При опита за страва. Витър Хорозов получава от Калин Христов и пропусна пък Хорозов под коша. Ядоса се треньорът Илия Хорозов. Бащата на Димитър Вучков. Видя Вучков, че срещу него е по-баният Илко Нанев и проби и отбеляза. Сега Караджов бележи и връща двете точки. Шуранов. И той изкува в пробив. Отсъства защитата в първите минути на втората част. Хорозов.
Камил Кананев. Той срещу по-низки от него Иван Ценов. Подава на Мартин Пенев. Пропуск при стрелата за Мартин Пенев. Глогов. Добре към Шуранов. Чудесна бърза атака. Късът Пикол Спартак Мевере и прекъсване за Илия Порозо при 32-26 ползване на домакините. Казваме, добре ще двата отбора на терена без промени за Академик, за състава на домакините също няма смяна. Те водят с 6 точки, 32-26. Хорозов. Асистира си Хорозов с таблото. Тук видяхте как хубаво се задържа въздуха. Горанов. Не успява подаването. Към Вучков все пак стигна до Гогов. Иван Ценов. Пак Шуранов. 10 секунди за нападение имат. Две точки за Владислав Шуранов. Пусна Калин Христов. Да, не, дали ще успее фане топката. Да, подава и на Ивайло Вучков. Нарушение на Ивайло Вучков, четвърто за него. И веднага ще бъде заменен от Радослав Колев. За гости пък се завръща Илиан Ставер на стомър на Лъчезар Караджов. Нарушение и на Шуранов. Хорозов. Пробив на Хорозов. Много задържава въздуха. Пропусна пак си фана, обаче борбата е. И вкарва 34-30 до домакините. Шуранов, трето поредно страхотно отиграване на Шуранов. Тройка за него от Мартин Пенев. Тук топката трябваше да за домакините. 37-30 след тройката на Шуранов. Порозов. Данил Кананев. Пропуска Нанев. Борба за Радослав Колев. Михаил Станев. От единия до другия кош. Трябва да вкара. Не е безпокояван. 9 точки аванс за домакините вече. Калин Христов по тройката. Важен кош за Калин Христов. Този момент. Този път избърза. Отново трък Шаранов отново. Нерезонна стрела. Кани Христов. Отново с важен кош и прекъсване за Красимир Драгоев. Петте бързи точки на Христов и 4 аванс вече само за Капитол Спартак Мевере.
Боян Танев се върна в игра за Донкинта място на Висал Шорамо влиза той. Гостите са със същата петица. Преди малко това е тази, която започна мача, Иван Ценов. Танев. Михаил Танев. Пешен проект за Михаил Танев. Морозов. Пусна топката и тя е за капитал Спартак МВР. Иван Ценов. Гогов от тройката се вдига. Гогов и бележи Александър Гогов. Нова 9 точки аванс за домакините. Грешен пас за Ценов. И нарушение на Боян Танев срещу Калин Христов. Два наказателни удара ще изпълнява Христов. Не, няма. Определено беше тръгнал да атакува коша Христов, но топката под коша. Ще изкара Пенев сега сам и бележи Мартин Пенев. Слав Колев към Боян Танев. Гогов. Трамана Гогов. Отново бележи той. След като бе оставен сам. Защита на двата отбора не се справя козен колко добре в Сънзове, като особено това важи за тази на гостите. Сега Пенев е ударен в главата. И се заради това без приема на играта. Калин Христов с пореден кош. Нова тройка. 19 точки вече има той. Държи отбора си в мача. Плеймейкър с номер 8. Михаил Танев е стъпил върху крайната линия. И това значи топка за Академик. Крачки сега на Илиан Ставрев. Тенев от тройката пропуска. Борба за Мартин Пенев.
Пак шанс за Академик да намали заставането си. Пенев получава. Към Юко Ананев от кошето. Нанев. Добре се завъртя Юко Ананев. И отбеляза 4 точка на Донки. 2 минути 50 секунди има до края на втората четвърт. Танев. Иван Ценов. Гогов от тройката. Пропуск. Топката се удари горе в табото и може да бъде отсъден. А тук съдите не го сториха. Ставрев е фаулиран от Радослав Колев. Двата пъти Ставрев 48-44. Бобов получава. Иван Ценов от тройката. Пропуск и Юконанев взима борбата. Нарушение тук на Гогов има. И това ще точно доведе до два наказателни удара за Калин Христов. А Радослав Колев излезе на място от Христо Господинов. Христов 48-46. Интригата в матча остава. Танев. Пропуск, борба там. От Христо Господинов излиза топката. Пенев, сам е Пенев. Стреля, пропуска. От Корозов, аут и топка за капитал Спартак МВР. Гол от тройката, поредна за него. 17 точки. Трета тройка за Александър Гогов. Прозов пробива, успява да кара. И Боян Тенев сега бележи 3 точки. Димитър Корозов. Помогна с лятър, като може да бъдат съдено нарушение. Нападение. Отбеляза Корозов отново. Последни 33 секунди. Тенев пак от тройката. Пропуск, борба за Калин Христов. Дална Илиан Ставрев. Ставрев на Корозов. Той към Христов. И Юконанев под кошето. Две точки за Юконанев. Последни 17 секунди. Две точки в капитал Спартак МВР. Ще е на Калин Христов. Той е първо отборно за пловдивчани.
Падна Илко Нанев на терена, след като бе ударен от Христо Костадинов. Съдиите пък се забавиха 4 секунди преди да отсъдят. Това остават 8,8 до края. Сменен е сега Нанев, Лъчезар Караджов пък беше влязъл на място на Калин Христов. Юлия Рабаджийски, който замени Нанев, забрави за Христо Господинов и след това се принуди да го фаулира. Пропус на Господина при втори опит, а Гого влезе по-рано и затова топка за Академик отстрани. 55 на 52, последни 7 секунди на първото полувреме. Пусна се там Гогов. Таварев към Хорозов. Съмнение за нарушение срещу Хорозов не е отсъдено и така край на първото полувреме при резултат 55 на 52.
здравейте, на уважаеми зрители. Време за начало на второто по време на двубоя между Капитал Спартак МВР и Академик Пловдив. След първите 20 минути домакините в жълти екипи водят с 52 на 50, 55, прощавайте, на 52. С 3 точки авансът е в един интересен двубой, резултатен. Който поне за сега е и интригуващ, поне за началото на второто по време. 17 точки има Александър Гогов за става на Капитал Спартак МВР. С 9 е Владислав Шуран с 8. Иван Тенов и Михаил Танев. За гостите от Пловдив Калин Христов изигра страхотни първи 20 минути. Има 21 точки, 5 асистенции. С 10 е Димитър Хорозов, а 9 има Илко Нанев. Голос номер 9, Иван Ценов 10, 8 Ивайло Лучков, който е с 4 лични нарушения, 14 Михаил Танев, 11 Христо Господинов са за на трена за Капитал Спартак МВР. За гостите от Пловдив Лучков сега стреля и вкара още при първия си опит. За гостите от Пловдив номер 8 Калин Христов, 11 Илян Ставрев, 7 Илко Нанев, 14 Мартин Перев и 9 Димитър Порозов. Хорозов получава. Подава на Пенев, но пас от Белош. Бучков към Гогов. Той завършва бързата атака. Нанев. Удари без диска Нанев с топката в лицето Иван Ценов. Но няма проблеми с него. Нанев и да отбележи. Михаил Танев пробива и не е възпокавано вкарва. Камин Христов, Дмитър Хорозов, Илян Ставрев, Нанев. Пропуска при опита за стрелба Нанев. Михаил Танев, лош пас на Вучков. Не се разбраха двамата. Танев миналото година играе в Академик Пловдив. Сега се изправя срещу бившите си съотборници. Христов къса е стравата му. Иван Ценов. Съден е крак на Калин Христов. И нови 14 секунди за нападение за домакините. Гогов. Крачки имаше на Гогов. Пусна топката. Бърза атака за гостите. Получи. Калин Христов кара две точки. Бучков от тройката. Пропуска. Борба за Иван Ценов. За домакините Хорозов. Видя добре Илян Ставрев, много лош пас на Димитър Хорозов. Вучков. Бележи Ивайло Вучков. Трома Димитър Хорозов. Точен е. Михаил Танев сега. Христо Господинов от тройката е много неточно и тя топката излиза в аут. Танев падна на земята след босък си Илко Нанев, но ще продължи леко на куцва Танев, но ще продължи игра.
Не, всъщност иска смяна. Танев. Заменен е от Антонио Николов. За първи път в игра влиза състезателят с номер 15. Припомням ви, че за капитал Спартак на време играят Асен Харалист, капитанът и основен център на отбора. Сега нарушение на Николов срещу Нанев. Както и Цитри Младенов срещу аут, Харалистки Младенов с контузи. Отсъствието особено на Сарайски стивност оказва влияние, тъй като борът на Каник Плодив Ръстов. Сега 3 точки за Кали Христов, четвърта тройка за него, 24 точки и 63-61, само 2 аванс за капитал Спартак МВР. Христо Господинов пропусна борба за Илко Нанев и топката от Господинов влиза в аут. Греше пас на Кали Христов, Ценов добре пресече, Вучков, Ценов. Ценов пропуска, борба за Христов. Илян Ставрев към Илко Нанев и две точки за Илко Нанев и нарушение на Христо Господинов. Равенство в резултата. А Нанев за там е наказателната линия. Нанев бележи от задата линия, една точка ван за Каневик Плодив. 5 минути 55 секунди при края на трета част. Антон Николов Шаме, шава да стреля, пропусна. Топта стигна до Кали Христов, който вадява борбата. Трябва да е притежание на Академик тук, определено докосна градже в жълто. Иначе пасът към на Христов към Мартин Пене бе добра идея, но не се получи. Топката е дадена за капитал Спартак МВР. Не видяха съдиите, че имаше докосване от играча в жълто. Прекъсна топка за капитал Спартак МВР. Христо Господинов, Саме, Антон Николов. Тръба на гол по тройката, неточна. Борбата е за Николов, който скочи най-високо. След това обаче бе блокиран от Илко Нанев. Нанев обаче изпусна топката. Рана е Христо Господинов и нова възможност за домакините Господинов. Вучков. Той припомни 4 лични нарушения и трябва да внимава. Христов. Добре към Димитър Порозов. Порозов. Успокоява играта. Кали Христов. Две точки за Кали Христов. Три аванс за Академик Пловдив. Богов отново от тройката. Пак пропуск. Кани Христов взе борбата. Най-добре се бе наместил. Пас към Илян Ставрев. Две точки за Ставрев. И отново аванс за гостите. Вече 5. Продължава да воят. Богов.
Иван Ценов от рейката, много късо. Борба за Ценов, той подава на Вучков и нарушение срещу Вучков на Юко Наев. Много важен кош на Ивайло Вучков, смяна. Не. Прекъсване взима Илия Хорозов. 4 минути има до края на трета част. 3 точки прената на Академик. А Гого се е на пейката за мен от Владислав Шоранов. Михаил Танев пък изглежда изпитва сериозни болки в кръка. И е седнал отстрани. Може би няма да продължи срещата. Късването Вучков ще изпълня един наказателен удар. Топка за капитал Спартак МВР. Пенев я овладя, но бе падна върху крайната линия. Вучков получава. Добре отигра и бележи Вайло Вучков. Точка ван за гостите. Юко Нане стреля. Неточно борба за Вучков. Но малко да изпусне топката. Антон Николов няма да стреля. Шоранов. Дава пас зад гърба. Право на Димитър Хорозов. Крачки на Калин Христов. Са отсъдени. Абсолютно правилно този път решението на съдиите. Спуснаха възможност тук гостите да увеличат предината си с още. Сашо Ранов е заменен от Александър Гогов. Гогов към Антон Николов. Ценов към Христо Господинов. Вучков. Права на Вучков пред Хорозов. Пропуск там. Христо Господинов се пребори с по-високите от него. Мартин Пенев и Юко Наев. Порна топка, обаче отсъдена. И тя ще е за Академик Пловдив. Добре към Юко Нанев. Нанев обаче изпусна топката. Вучков. Страва дърпа назад на Вучков. Наточно пак поредна борба за домакините. Имам принцип по този показател. Това ги оставя напред до момента. Богов.
Много натегнат тук стрелата Гогов. Заби се защото трима защитници и пропусна. Илян Ставрев. Роман Илян Ставрев бележи играч номер 11. Продължава да водят играч на Академик. Въпросът е дали ще издържат физически най-вече. Като съперниците им са по-млади от тях. И в края на матча умората също ще окаже влияние. Иван Ценов, Христо Господинов от тройката. Карва Христо Господинов и заравнява резултата. 40 на 70 на 70 минута и 35 секунди. До края на трета част. Валин Христов. Аврев сам на тройката. Неточно. Борба за Илко Нанев. Кош за Илко Нанев и нарушение. Нарушението на господин Радослав Колев влиза на мястото на Антонио Николов. Точен е Нанев. Отново 3 точки ван за гостите. Минути 15 секунди края на трета част. Слав Колев пробива и бележи. Породов. Пропусна там борба за Иван Ценов, крайна сметка. Ценов спокоява играта. Господинов. Лучков. Нарушение има срещу Гогов. Отсъдърно е на Илиан Ставрев е той. Гогов ще изпълнява два наказателни удара. За домакините 3 секунди до края на частта, 74 на 73. Макин Пенев пинтира Вучков, тръгва да пробива, пропусна Пенев, само пита да добави нарушение. Нарушение на Радослав Колев. Абсолютно. Въпреки че дига ръце, че не е направил нищо, избута съперника. Четвърто отборно е това за капитал Спартак МВР. 7 секунди и половина имат за атака гостите. Тука Димитър Порозов. Порозов. По невероятен начин отигра ситуацията. Хорозов и успя да отбележи в последната секунда на частта и така след 30 минути игра Академик Пловдив води на Капитол Спартак МВР 75 на 74.
Започва четвъртата последна част за този двобой. Академик Пловдив води с една точка на Капитал Спартак МВР 75 на 74. Александър Гогов 9, Иван Ценов 10. 8 Ивай Вучков, 11 Кутито Господинов, 12. Радослав Колев са на терена за домакините в жълто. Калин Христос 8, 11, Илиан Ставрев 9, Димитър Хорозов 7, Илко Анаев и 14, Мартин Пенев са за Академик. Сега откраднаха топката. Гостите от кръка на Гогов излезе в аут, въпреки че имаше съмнение за крачки. Калин Христов. Пенев сам на тройката, стреля. И с много голяма доза късмет успява Мартин Пенев да вкара. Динов. Много лош пас на Христо Господинов към Иван Ценов. Висок дойде той и аут. Кани Христо. Пропуск на Кани Христо по тройката. А нарушение сега на Мартин Пенев. Ценов. От тройката. Не, поставяйте. Ценов стреля не точно. За две точки нарушение на Ростов Колев избуда Митов Розов гръб. Калин Христов към Илян Ставрев. Ставрев. Крачки на Илян Ставрев. Вучков. Отлъзна се Вучков, все пак спаси топката. Гогов. Христо Господинов, Иван Ценов. Ценов. Добро от игра на Ценов и нарушение на Калин Христов. Два наказателни удара ще изпълняват Ценов. Ценов. Точене при втория Шопит 75 на 78. Продължават гостите да водят. Таврев. Лявата ръка пропуска там. Христо Слубин фана топката. Иван Ценов към Гогов и две точки за Александър Гогов. Кани Христов. Нарушение на Александър Гогов. Христо ще изпълнява два наказателни удара. Михаил Танев ще завърне в игра за Капитал Спартак МВР.
излиза Иван Ценов. Това ви Танев. Падна лошо в трета част и получи лека травма. Но сега се връща. На игра, за да помогне на отбора си. Чен Калин Христов. Тя е при втори опит. 30 точки за него. 3 аванс за Камик Пловдив. Танев. Топка за капитал Спартак Мевера от Мартин Пенев излезе тя. Получава Вучков. Стреля. Две точки за Ивайло Вучков. Ставрев. Илко Нанев, Трълбан Илко Нанев, неточно борба за Руслав Колев. Може да домакините отново да поведат. Колев, Вучков, сам е на тройката Ива Вучков. Много важен кол за Вучков, 20 точки за него. Христов. Саме Мартин Пенев на тройката. Пропуска. Гогов скача най-високо. Михаил Танев. Гогов. Танев от тройката. Пропуск. Борба за Христо Господинов. Пропуска, но той преди малко вкара важни 5 поредни точки. На Калин Христов. Подава на Пенев. Пенев не успява при стрелбата. Димитър Крозов без сам. На тройката Пенев реши да стреля. Вучков. Седма поредна точка за Вучков. Серия от 7-0. За капитал Спартак МВР. И 4 точки аванс за домакините. 5 минути и 50 секунди при края на този двубой. Прекъсването. Топка за Пловдивчани. Резултат с 4 точки. Кани Христов. Камил Конанев. Той към Мартин Пенев, пропусна Пенев, взе си борбата и нарушение на Христо Господинов.
Корозов. Тръгва на пробива Корозов. Пропусна и борба за Вучков, който обаче подава на Корозов. Нарушение на Радослав Колев. Коране получава. Емилиан Ставрев. Връща му е Ставрев. Добро от игра на Нанев, но за трет порен път гостите пропускат под самия кош. Нанев си взе борбата и отново не можа да вкара. И топка за Капитал Спартак МВР. Нарушение на Калин Христов. Господинов се пребори. След наказателни удари вкара въпреки при втория си опит 87-80 серия от 10-0 за домакините. И 7 точки преди нас за тях. Христов. Нарушение имаше на Гогов срещу Христов, който успява да отбележи и с основание претендира за фаул. Гогов. Три точки за Александър Гогов. Розов стрела, неточна борба за Танев. Един кош тук до голяма степен ще реши изхода, т.е. до бой. Танев. Гогов пак от тройката. Къса е този път стрелбата. Радослав Колев взе борбата. Нападение. Поредна нападение за домакините. За гости. Да, точно така. За домакините, прощавайте. Танев от тройката. Неточно и борба за Илян Ставрев. Този път. Калин Христов. Христов остана да лежи на земята. След като се босна в Христо Господинов. Преди малко топка за Капитал Спартак МВР. 3 минути и 10 секунди до края на двобоя. Танев. Христо Господинов. Гогов отново от тройката. Не можа да вкара. Гогов от Христо Господинов, топ излиза в фаут. Ян Ставрев. Пуска Ставрев там. Колев и Господинов се сбориха помежду си.
Гучков от тройката. Не успява. Калин Христов. Добро от игра на Калин Христов. 6 точки ван с домакините. 2 минути 15 секунди. Калин Христов вече 34 точки. Гогов. Танев. От тройката Михаил Танев. Карва Михаил Танев. Пореден. Важен кош. Много. Порозов. Розов към Мартин Пенев. Две точки за Академик Пловдив и Мартин Пенев. 7 ван с донките, минута и 47 секунди има. Вучков стрелба. Страхотна последна. Част за Ивайло Вучков, който отбеляза в най-важните моменти. Така, знаем какво се случи някакво чудо в след секунди. Двобоя грешка, грешка на Калин Христов. След спокойно можем да кажем, че борът на Капитол Спартак МВР печели седмата си поредна победа от началото на сезона. Тя е една от трудните за тима. Най-трудното е определено домакинска на този момент. Разбира се, трябва да четем отсъствието на Сара Лиски и Цветели Младенов. Основни играчи. Нарушение на Христо Господин сега при борбата. Това наказателен удар ще изпълнява Илко Нанев. Така Капитал Спартак МВР с 7 победи от 7 матча, твърдо на първо място. След първия полусезон, второто е за Икономически университет Варна, който днес губи за втори път този сезон от Дунав 2007 са паднали варненци. Въпреки тази тежка са на второ място, тъй като в директния двобой с Академик Благоевград спечелиха. Двата тима имат по 5 победи и 2 загуби. Танев. За време Лилко Найна бе точи от отрезата линия. Господинов, фаулиране от Лилко Найна. Бележи. 39 секунди остават. Пропуск е втори опит. Някой е влязъл по-рано в полето. Колев и топка за Академик Пловдив. Порозов по тройката. Пропуска от тук топката трябваше да е за Академик Пловдив. Поредна грешка и на реферите. Разбира се, и на тях се случва, но тук става пречита на съдята. Както да е, топка за Капитал нямаше да промени това, кой знае какво. Топка за домакините. Лучков. 10 секунди до края. На мача Вучков пропуска. 24. Обърка се тук и съди с камаса. Имаше 24 секунди в нападение. Топката бе ладяна от Кърник Поди. Времето продължи да тече. Съдята пак свирна. За да спре играта. Смяна за
последните 2 секунди, те трябва да спомне 5-6, но както е, последните 2 секунди Христо Годинов ще излезе, а на него място в игра с номер 13 се появи Ангел Ташков. 6 секунди има до края, все пак. Поправих се. Зар Караджов. Пенев, последната секунда от тройката. Пропуски така. Край на матча при резултат 96 на 88 за Капитол Спартак Мевере.